Хора, това е втора част. Пригответе се с мен за лягане. Добре, хора. Така, сега ще ви покажа за сега как изглежда. Хора, за сега изглежда така. Тази възглавница нарочно седи там, защото аз се обръщам като кон и винаги падам там долу и умирам. Затова така и аз А и също така има втора причина, за което тази възглавница да седи така. Този мой приятел. Къде да седи, освен там? Така, хора. Като ме знам каква съм, ще бутна тази чаша, ще се разлей тук, ще умрем, защото компютър няма да има. Ох, не мога да си кръка. Така, хора, и тук подредихме горе-долу. Страх ме от тази кукла. Ох, не, ще ме уби после. Help me. Майтап се, бе. Така. Ами малко не е хубаво, ама... Хора, аз взех си като цяло шишето. 1 литър трябва да изпия. И дистанционното за лампата.